Здравей, какво правиш? Здравей, имам проблем с оформянето на ногтите. Не ми се получава маникюра, опитвам се да си го правя сама, но правя редица грешки, отслоява ми се материала, кожичките са ми проблем. Не знам какво ще направя. Имам специално предложение за теб. Искаш ли да чуеш какво е то? Да, какво е то? Тъй като си ми приятелка, искам да ти помогна, ти донесох решението за теб. Книгата "Маникюрът от хоби до професия" ще ти помогне как да направиш перфектен маникюр в домашни условия. Ти искаш да започнеш кариерата си като маникюрист, това е твоят перфектен старт. Ако нямаш време да я четеш, съм ти подготвила аудиокнига, която е бонус към специалната ни оферта. Ако не успееш с тези материали да изчистиш своите грешки, съм ти подготвила и онлайн обучение, което можеш да намериш в линк в описанието. Онлайн обучението включва базов маникюр, базов педикюр, ногтопластика, често срещани грешки, абсолютно всичко, което е по съдържание на книгата, но е направено като видео обучение, за да си представиш нещата, получаваш и сертификат за преминато онлайн обучение. Сега, доволна ли си? Да, това търсих. Много ти благодаря.